Здравейте отново! Построихме в предния час яка с ревери, класическа яка с ревери. Сега ще оформим, така и така сме започнали класическо сако, един шеф тип редингот. Ще трансформираме раменната и талийната свивки в декоративно-конструктивен шеф тип редингот. И с закръгление ще оформим линията на закопчаване по линия на дължината. Тоест ще съединим бордовата линия или линията определяща прихлупването или допълнителната широчина за закопчаване и линия на дължината. Като в зависимост от моделната разработка, може по линия на предна среда, линия на подгъва да бъде изместена с половин сантиметър надолу. Т.е. да бъде малко по-дълга с половин сантиметър линия на сакото по линия на по средата на предна част. Но това не е задължително, това е според моделна разработка. И така! Ще направим най-лесния начин за оформяне на един декоративен, но конструктивен шеф тип редингот, но преди това да посоча с какво е допълнена като информация нашата конструкция. Допълнена е с информация, касаеща най-важните от конструктивна гледна точка размери, които трябва да се спазват. Че големината на прихлупването за закопчаване 1-2 е 2 до 3 см при едноредно закопчаване. Височината на яката, по-точно височината на реверите 2-3 е 12 см, но това е стойност, която не зависи въобще от конструктивна гледна точка. Тя зависи изключително от модела. 4-5 разстоянието определя височината на столчето при рамени контури и при класическо дамско сако е 2 см. При дамско сако с по-голяма широчина и по-голямо удълбочаване на вратна извивка и вече по-голяма широчина на яката, след като имаме по-голямо удълбочаване на вратна извивка, може разстоянието 4-5 да бъде 2,5 см. Така, 6-7, изключително важно разстояние по дъгата, определящо наклона на яката. При класически модел е от 2 до 3 см. Или в нашия случай съм избрала средната стойност от 2,5 см. А 7-8, без ти ще се паднала по една песен, 7-8 е равно на 4-5 плюс от 0 до 0,5 см. В нашия случай съм избрала 0,5 см и се получава 2,5 см. Хайде да го погледнем къде е 7-8 на чертежа. Отново по дъгата и разстоянието 7-8, което пак ще повторя, е равно на 4-5 плюс 2 до 2,5 см, е височината на столчето на яката при средата на задна част. Или пък, казано по друг начин, при нейната среда. И при класическа яка 9-10 е 4-6 до 8 см. Вече не трябва да надвишава 8 см. Надвиши ли 8 см? Тогава вече яката е с по-голяма широчина и тогава задължително разстоянието 6-7 трябва да се пресметне по формула. А пак ще повторя, разстоянието 6-7 определя наклона на яката и в най-голяма степен от това разстояние се определя правилното позициониране на яката спрямо изделието и спрямо човешката фигура. И така, момичета, сега предлагам да се съсредоточим върху най-лесния начин, по който може да направим един декоративно-конструктивен шеф тип редингот и после да оформим и
Линията на закопчаване при подгъв. Може да бъде оформена с прав ъгъл, а при класическите сакаи, мъжки и дамски, може да бъде оформено едно закръгление. Та. Рейдинготният шеф може да завърши в който и да е участък на ръкавната извивка. Важното е ние да му предадем в участъка между най-спъкналата част на гърдите и ръкавна извивка хубава заоблена форма, която да има добър естетически вид. Та, аз ще използвам направо една кривка и понеже в нашия случай абсолютно работим произволен декоративно-конструктивен шеф, ще се води от формата на кривката. Погледнете по какъв начин. Започваме с криволинейен контур, съединяваме ръкавна извивка и дясното бедро на талийната свивка, като погледнете криволинейния контур, преминава от върха на раменната свивка на разстояние 2-2,5 см. Може контурът на рединготния шеф да премине директно през върха на раменната свивка, но е по-добре да мине на 2-2,5 см от нея. След мъничко ще обясним защо. И тук без да искам изместих. Пак ще повторя. Кривка, която съединява ръкавна извивка и бедрото на талийната свивка, т.е. казано по друг начин, бедрото на талийната свивка преминава плавно в една извита линия или слагаме кривката по такъв начин, погледнете още веднъж поставям, по такъв начин, че тя да опира в бедрото на свивката. Още веднъж, бедрото на свивката, движим се по самото бедро на свивката и после постепенно, плавно преминаваме в една извита линия. Аз ще изместя съвсем леко и ще го подчертая отново, само че в изместен вариант, за да избегна сянката, която ми дава документ камерата. Виждате ли, сега вече се вижда много по-добре. Бедрото плавно преминаваме в извитата линия. И тази извита линия задължително на 2-2,5 см. Това е задължително, ако искаме да имаме по-добро оформяне на бюстовата област. Но, както ви казах, реално погледнато от конструктивна гледна точка не е пък чак толкова задължително условие. Но е задължително от гледна точка по-добро оформяне на бюстовата област. Има случаи, когато каквото и да правим, няма да може декоративно-конструктивният шеф да премине през върха, да премине на 2-2,5 см от върха на свивката, а тогава той ще премине и през върха на свивката. Но що се отнася до декоративно-конструктивен шеф тип редингот, тогава е добре винаги да търсим тези 2-2,5 см. Разстояние между водещия контур, това, което изчертахме преди мъничко, е водещия контур на декоративно-конструктивния шеф.
и върха на свивката. И така, момичета, сега имаме вече изчертан водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Сега, започвайки от другото бедро на свивката, ние трябва да изчертаем с мъничка дъга вторичния контур на декоративно-конструктивния шеф. И вижте, веднага може да използваме, това е най-лесният начин, да сложим една мъничка дъга и да съединим по този начин бедрото на талийната свивка, лявото бедро на талийната свивка и водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Само че погледнете двата контура, водещ и вторичен, трябва да се затварят или на нивото на върха на бюстовата свивка, или под нея. Защото не трябва по никакъв начин да се позволява да се отнема широчина от най-изпъкналата част на бюстовата област. Затова задължително двата контура се съединяват, пак ще повторя, на нивото на бюстовата свивка или под нея. И да живее документ камерата, която направи това леко изместване заради сянката. Затова отново ще изместя. За да имам по-добра видимост. И ето вече двата контура са слети и то под нивото на бюстовата свивка. Сега не ни остава нищо друго, освен от бюстовата свивка да спуснем един перпендикуляр към водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Пак повтарям, от върха на бюстовата свивка перпендикуляр към водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Макар че по-точно казано, вече в този участък, реално погледнато и водещия и вторичния контур са съединени. Но пък от по-визуално ние виждаме по-добре водещия контур. И така, момичета, върху този чертеж не ни остава друго, освен с едно закръгление да съединим вертикалата, която определя широчината за закопчаване, и линия на подгъва, и да оформим закръглението между линия на подгъв и бордовата линия за закопчаване. От нас зависи дали ще бъде по-голямо закръгление или по-малко закръгление, както от нас зависи дали ще имаме по-голяма изпъкналост на декоративно-конструктивния шеф тип редингот между бюстовата област и между ръкавна извивка. И от нас също зависи къде точно в ръкавна извивка ще бъде насочен декоративно-конструктивния шеф. Може да бъде в ръкавния център, може да бъде в най-вдлъбнатата точка на ръкавна извивка, може да бъде близо до пресечната точка на ръкавна извивка и раменния контур. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, хайде да видим по какъв начин ще оформим така, мисля, че се вижда по-добре в момента без лампа на документ камерата. Виждате ли, това
е вече един изрязан шаблон на яката. И при шаблона на яката погледнете ъгълчето, за което говорихме в предходното видео, в което изчертахме яката. Точка 4 се намира на около половин сантиметър от контура на прикачване на яката към вратната извивка и предна част. Към вратната извивка на предна и на задна част. Тоест, тук е точка 8 при символа за обозначаване на прав ъгъл. Точка 4 се намира на около 5 мм, пак ще повторя, от контура, който съедини точка 8 и удълбочената вратна извивка. От точка 8 до рамения контур е тази част от линията на присъединяване на яката, която се присъединява към вратна извивка на задна част. От точка 8 до рамения контур. Надолу е тази част, която се присъединява към вратна извивка на предна част. Има ъгъл и продължаваме до ревера. Тази част, която присъединяваме към вратна извивка на предна част и към ревера, погледнете, трябва да започне присъединяването си от точка 4. Виждате ли върху самата предна част къде се явява точка 4? Ъгълчето. Тоест, погледнете, тук миниатюрното триъгълниче, което е отдебелено, го имаме и при яката, и при предна част. Независимо, че е малко по обем това триъгълниче. Пак повтарям, то е изключително важно при оформянето на яката. За доброто позициониране на яката. За изправеното положение на столчето на яката при раменете или това, което го определихме чрез разстоянието, височината на столчето на яката го определихме чрез разстоянието 4-5. Тоест, ако съединим от конструктивна гледна точка яката и конструкцията, виждаме, че това миниатюрно триъгълниче при точка 4 се припокрива. То веднъж е при яката. Извинявам се, веднъж е при основната конструкция. Веднъж е при конструкцията на предна част. Като после при пришиването, виждате точка 4 е точно ъгълчето на предна част. И то трябва да се присъедини не с точка 4 от яката, а с контура, който преминава на около 5 мм наляво от точка 4. Та това е, момичета, нещо, което задължително трябва да спазим при яката. И сега, в този шаблон, имаме оформени и закръгление на долната част и един декоративно-конструктивен шеф. И сега нашата работа ще бъде да оформим двата контура на декоративно-конструктивния шеф. И така, първо ще срежа, по-ми е лесно да срежа по вторичния или водения контур. Естествено, около перпендикуляра двата контура се съединяват.
Вече момичета имаме странична предна част. Сега не ми остава друго, освен да срежа и по водещия контур. Съжалявам, че ще бъде наобратно, но... Виждате ли? Само че, ако водения контур или вторичния контур вече е готов, водещия контур ще бъде окончателно готов, след като затворим бюстовата свивка. Сега погледнете, ще срежем по перпендикуляра. По миниатюрния перпендикуляр, който съедини върха на бюстовата свивка и водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. И така. Сега не ни остава друго, освен да затворим свивката, бюстовата свивка или рамената свивка в горната част. И ще видите, че когато я затворим, ще се появи една миниатюрна свивка в самия перпендикуляр. Затваряме. В горната част и погледнете, появи се миниатюрна свивка при перпендикуляра, но тази миниатюрна свивка е толкова малка, че тя не се изработва. Тя при съединяването на двата контура на декоративно-конструктивния шеф, тя преминава в надръжка. Тоест, точно тази надръжка помага да се оформи овалната форма в областта на в бюстовата област и изделието да прилегне по-добре в бюстовата област. Пак ще повторя, не е грешно, ако декоративно-конструктивният шеф премине и през върха на свивка. Но по-добри резултати се получават, когато е изместен леко в страни. Даже при мен изместването в случая е около сантиметър и половина. По-добре е да се стремим към 2-2,5 сантиметра. И така. Това са най-най-основните неща, които има едно сако. Яката, била тя с ревер или шел яка, честно казвам, аз предпочитам лично за себе си шел яките. Трансформацията на свивките в декоративно-конструктивния шеф. Най-предпочитана ние наистина е тип редингот, но могат да се получат и други видове декоративно-конструктивни шефове. И да се вземе решение в зависимост от модела, дали линията на закопчаване и линия на подгъва ще бъдат с прав ъгъл или ще се даде закръгление. От тук нататък, броя на копчетата зависи и тяхната гъстота зависи от моделната разработка. От моделната разработка зависи дали ще дадем закръгление при класическата яка с ревер или ще останат с ъгъл. И сега искам, преди да приключим това видео, да разгледаме и каква е разликата между класическата яка с ревер и яката с островърхи ревери?
искам да погледнете от конструктивна гледна точка, няма почти никаква разлика. Разликата е само в формата, която даваме на Рибера. Тоест, няма я наклонената форма на Рибера, както е при класическата яка с Рибера. Добре е този наклон, който го имаме при класическата яка с ревер, при яката с островърх ревер, на тази линия да се даде мъничко по-голям наклон. И оттам нататък тази наклонена форма с по-голям наклон да достигне някъде до средата на ревера и после да се оформи втора линия, която ще бъде с обратен наклон. И тази втора линия ще образува един втори ъгъл. И вече тогава ще се получи островърхата форма на ревера. Тоест, от конструктивна гледна точка никаква разлика. Важно е разликата да е от моделна гледна точка. И сега аз ви предлагам, понеже имате вече вашите конструкции и имате една и конструкция, която ви дадох като ксерокопие. Върху едната от двете конструкции да оформим една яка с островърхи ревери. Аз ще използвам конструкцията с ксерокопии. И така, този път хайде, направо ще направим следния номер. Погледнете. Ще направим една яка с островърхи ревери, само че ще бъде с по-голяма широчина. Това може да си го позволим от моделна разработка. Отсечката 14-15 ще си я продължим с 2 см нагоре от точка 15. И там ще обозначим точка 16. Ето пък един лесен начин от яка с класически ревер да оформим яка с островърх ревер. Хайде, няма да бъдат, извинявам се, няма да бъдат 2 см, добре стоят в този случай 3 см. 15-16, 3 см. Даже ще го запиша в страни. И сега погледнете с една. Отново изпъкнала линия. С изпъкнала крива. Ще съединим точка 16 и точка 3. И така, можем да се останем и по този начин. Ето как ще бъде оформен ривера. Точка 3 с изпъкнала крива до точка 16. От точка 16 до точка 14 и от точка 14 до ъгълчето, което е близо до точка 11. Можем да се останем и с тази яка, която започва от точка 15. Но честно казано, вижте, ще имаме голяма разлика при ъгълчето между яката и ривера.
Поради тази причина ви предлагам от точка 15 по отсечката 14-16, нагоре от точка 15 да отмерим 1 см. И там можем да сложим точка, хайде 17. И точно тази точка 17 да бъде точката, от която ще оформим яката. И сега погледнете, от точка 17 с плавна линия можем директно да съединим стария контур на яката и ревера и да оформим новия контур на яката, който да започне от точка 17. Виждате ли как се получи? И сега ще си послужа мъничко с цветни моливи, за да отделя контура на ревера, който го оформихме, островърх ревер, и новия контур на яката. Това, момичето, вече е новият контур на яката, като внимаваме пак в точка 4 да имаме препокриване между яката и конструкцията на предна част в областта на вратна извивка. И така, благодаря за вниманието!